И така, здравейте хора. Здравейте хора, днес ще пробваме такива някакви в магазина. Да. Те са много, ги търсиха из цяла България. Из цяла София. Да, аз съм ги търсил. Или са кисели. Или са някакви лютиви. Да. Добре, време да пробваме. Защото пише Candy Challenge. Хора, аз пробвам. Първи. Това нещо не мога да се отвори. Аз го отворих. Добре. Хубави са, бе. Хубави са. Ако сте пробвали... Чакай. Ай! Те ги спомнах. Мале, хора, всичко стара бомбони. Люто. Аз усещам нищо. Люто. Да, много са хубави, пробайте ги. Имат вкус на портокал. Много са ручи. Трябва ми вода. Дева. Много е люто. Аз усещам нищо. Малко люто. Я да ти тъкна. Люто е, дали? Люто е. Много е люто. Хора, това е даже горчи, бе. Не, ще изям още едно, не мога. Сега ще е люто, дали? Не, бе, не е люто това. Май. Люто е, дали? Не, бе! Люто е, дали? Чай ще за малко ще се изплюва върху камерата. Много гадно. Хора! Това е горчиво и лютиво. Да. Вижте какво има вътре. Гледайте сега как го отворих първия път. Макс, я покажи, чакай. Гледайте. Чакай. Гледайте какво става. Чакайте. Е така, чакай, Макс. Чакай, дай да обърна, дай да обърна. Как го изтропахме телефона. Ето, пак ще пробвам. Не издържам. Нещо е люто, ама са яки. Ето, хора, отварям. Тук ще остава това пликче за вас. За вас. Ето, Макс, който се абонира за клипа. Get pranked пише, че сме пранкнати. Който се абонира за клипа и го хареса, ето това отива само за него. Чао от нас, хора! Чао! Това е много гадно.